Откъде? Откъде ма стреляте, бе? Ой, имам 6 кила. Как се случва? Как се случва тайно до сега 5 кила го забула? 27. Басен, много къв. Хора, много кръв му взе в кавички. Хора, къде сте, бе? Така. Така, къде има хора? Ето я. Ако има една, къде отиде? Ой, къде има стреляш, хора? Имам 7 кила. Хора, имаме 7 кила. Хора, това чух от операторката, че е само 10, ма малко по-дълго ще стане, нали сега, няма нищо. Така, имаме 7 кила. Правим още 3 кила и обещал съм, спираме. Ка! Не, то не... Айде, не, ребята. Айде! Хора, видяхте ли как го убих? Взех му 110. И умрях. Хора, видяхте ли това? Имам го на камера, как го убих. Буквално... Някой се открути нагоре. Не. Вече се опитам да... Ой, братаре, отвори ми, бе. What? Останах на 50 и нищо кръв. Айде. Още 2 кила, хора, спираме. Още 2 кила. 2 кила и спираме. Така. Ой. Топа, удя. Тос пък. Удя. Хора, правим. Така, отивам с меча да ги убия. Къде сте, хора? Защо няма никой? Айде. Бро, умираш. Брат, аре умри, бе. Айде. 9 кила, още 1 кило. Искам да го убия с снайп. Майко, то е много добър. Добре, 1 кил, хора. 1 кил и спираме. Добре. И сега искам да снайпна на някой за последно. Той не ме видя. Бях зад него и не ме видя. Добре, правим го 1 кил и заспирам. Просто хора, много дълго стане това видео. От обикновеното по принцип прави 4-5. Но сега... Даже вече е 13 минути. Хора, мисля да направя 15 минути. Да, 15 минути не е малко. Майко! Аз докато направя 10-я кил, то ще стане 15 минута, хора. Аз бях само на... Хора, бях само на много малко кръв. Опа. Да, почти. Аре, искам да убия някой, бе. Може ли да убия някой, бе? Слизам се да ги бия с меч. Къде ме стрелят? О, не. Yes! 11 кила. Yes, хора, 11 кила.
12 кила. Буквално искам да умра и да си довърша интрото, да кажа чао на хората. Аз мога да умра. Добре. И хора, това беше от мен зад вас. Мисля другия път да играем Battle Royale или каквото и да е. Това беше от мен. Обещах ви даже по-дълго видео направих. Така че това беше от мен и чао!